Здравейте, аз съм Явор Деспотов, действащ музикант в различни проекти и преподавател по поп-рок гитара в Бендхаус. Процесът на обучение при мен е целенасочен и ефективен. В него са включени основни елементи, които изграждат трайни навици в обучаващите се китаристи. Те включват паралелно изучаване на едногласни мелодии и акорди от подбрани учебници, в които голяма част от произведенията са разработени като дуети с учителя. По този начин начинаещият китарист още в началото усвоява качествено както соловата, така и акордовата техника. Също така ще преминем и през едновременно изучаване и практикуване на основи в класиката, блуса и рока. В процеса на обучение ще можете да научите класическа пръстова техника, свирене с перо, както и допълнителни техники и похвати при електрическата китара. За разлика от акустичната, при електрическата китара до голяма степен звукът се възпроизвежда от апаратурата, която използвате. Затова при необходимост в процеса на обучение се включва и придобиване на основни познания за това как да постигнете вашия звук, чрез настройки на усилвателя, както и подбора на правилните китарни ефекти. Тези и още други теми ще разгледаме по-обстойно, като дойдете в Бендхаус.